Ява, ява мама. Бай ти акробата, човек. Ой. Ех, ех, кой е това TNT, бе? О, донеска маса. Падай. А, хакерист, мъч. Добре, иди да ги избъдя. Нещастното им мощ. Да ги ограничи. Купих ми протекшн. Това как падна за пребез. От злоба, от злоба. Браво, браво. Бързо TNT ни гърма, бързо TNT, майко. О. Ау. Някакъв се телепортират. Жив ли си? Да, но леглото ми е. Майко ми. Те се телепортираха при нас. Капапас. Господин Скамас. Здравейте, здравейте, приятели. И добре дошли в следващия епизод на Minecraft Bed Wars с Капапас и господин Скамас. Що ня? Днес ще играем тежки билд батъл. И днес с господин Скамас и Капапас ще играем Bed Wars, Папас. Bed Wars, ня. Тежка Bed Wars, ня, ще правим днес. Така че нека директно да се впускаме в някой мап и да дай, преплескваме штоингвации там. Задай му. Штоин. Штоин. О, човек. Той мап... У, нова карта. Да, той мап не сме го играли. У, изглежда интересно, изглежда скамазно. Нямам търпение да преплескам хора. Тук имаме ли нещо? Nope. Продавачите са някакви скелетейшени. Да, да, точно скелетейшени са този път. Хъмня. Да. Тежа глад е настанал на този мап. Да видим се тук малко букешни да прикрием Legal Set-то. Да, Волнейшн. Ето така. Чакай, че аз съм и... забрал от как се играе, колко струваше мечовицата 10 Iron. Тук някакви скамази си проправят път към диамантения генератор, обаче още е първи в предния. Да ги плескаме, ако искаш. Йоп! Нямам обаче мечовица. А, имам някакъв дървен. Да ти купя мечовица. Да, и аз имам дървен икс. Те майдик вече ги ти ги дават по дефолт. Да, това е хитро между другото. Да, т.е. да не ги буташ с шамари. Да, да няма преплесквация. Тежка, тежка. Има само штоник, штоник и някой е хакерил некато дойде. Ай, йоп. Не става, аз към разя. Добре, аз си купувам една железна мечовица. Също така ще изкъпя малко блоковици. Да има. Тия в дясно майшки, като че ли ще почва да правят път към нас, не знам още със сигурност. Но сега розовите скамази ще ги изхвърля от мапа. Не, между другото сме... Строй майка. Ние сме бял тим. Тежковица. Ой. Бял скамаз ме преследва в живота. Това нещо се прави, а? Да, е, се... Подай тука. Аре, бе. Аре, лакът си смел, бе. Падай, бе! О, човек. Браво. Боцнах го. Боцнах го с мечовицата. Добре. Да. У, някой да не идва само към легалцето. Чекай, аз ги пазя в момента тук. Добре. Ой, аз... ой! Център. Ой, къде си? Чакай малко то. Къде си ти, бе, скамаз? Ай, твоята кожица, мишия кожица. Ой, ой! Тежко ме преплеснаха, човек. Да не скочи така. Ой, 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 ой. Идват към нас. А, то ме бута към центъра. А? Уби ме тежко в гръб. И... нищо, нищо, взимам са. Добре, аз тук съм... О, знаеш какво отивам да им преплесна леглото? Добре. Пази знаеш, те ако обичаш. Естествено. Е така, плес. Ай, ай, ай. Твоята кожа, беше кожичка. Бутна ме, гада с гада. Ой. Нещастник! Бронича. Сега отиваме да го преплеснем тежко. Добре. Дано да не си поправи там, що е улицата. Тук един ти пичо почва път към нас. Че мога? Аз ще купя блоковици да ги фъргам. Хвърляй с блоковици, ако обичаш, мале, мале, човек. Те ме разгубиха направо. Его скамаз, ело тук е мъчно, че то е с диаманта на каска. Добре, аз спирам да си опървам с тези скамази. А, не с диаманта на каска, чакай, че се притисних. Няма да се притискаш. Правя нещо, което най-ново мраза в тази игра. Той строиш не път, слабо. Аз съм го, аз съм го труша. Аре, дахаш ли се?
Ако седаха и сега едноме да го раздахаме. Това е дума изобщо. Окей. О, чакай, тук гърми нещо. Ай! Добре. Това е много бързо. Чакай. Добре. Ти много проблесна, аз тежко. А, леле. В гърболици не обиди да го отмъзваме само. Човек, кога се озоваха на нашия остров? What? Ясно, ме пръснаха. Пръснаха ли те? Стана долна скамазия. О, идват за мен. Ау, гори, парят ма. Парят ма, майко, без. Парят ма, без. Че тук има смешни звуки, издърха ми стана смешно. Нека следващата игра да започне сега. Штоин! 3, 2, 1. Штоин! Нова игра, нов късмет. Синхронизацията беше на ниво. Скамазите преплескват наред. Опът сме сини. За първи път игра. О да, това не е първата игра. Ние сме най-добрите принци на Bed Wars. Само когато с няма имам известни затруднения. Но да. Това е сценична треска. Да. Иначе виждал съм, но няма. Виждал съм, но няма, да. Идеално. Добре. Дай да затрупаме тук леглото с тежка скамазня. Така. Взимам айрон за врата си. Айрон на врата ми. Между другото, колко струва дървото? Аха. Имам за диаманти аз. Дървенейшн. Малко дървенейшн няма да изгледа да сложим на нашето дърво. На нашето легло. Да. Дърво за нашето легло. Дърво за нашето легло. Са леко елегантно се придвижвам към диамантената долина тук. Отсреща ето червеният капапаз вече е там. И ме чака, но ще бъде тежко приплеснат. А също това е базата на червените пичове. Аз какво строя към тях, малко ги ръщнах аз. Аре, няма ги ръщкам, защото съм пич. Но си направя път към диамантите. И няма ми стигме вълната са. Мога да те снабдя с много вълна, така. Бая. Бая доста така, много. Бая. Добре, че сега ще долу направо да ми фъргаш малко вълна, ако може да стигна до диамантите. Фъс. Злотейшн от мен. О, човек, тежка златовица, благодаря ти за нея. 9 блокни, дали ще направо целия мога да се позлотя. Чекова като златен скамаз. Bad Destruction. Ще ме ли ще... Сега... Дали ще съм първия, който ще положи крачон? Какво е? Тук е на островчето, не се случва. Още две вълнейшн ще ми трябват. Добре. Може да ми заизфърляш още малко. Да, ето. Е, това е. Екстра. Вълна колко. Ай! Човек. Бързах за диамантите да ги взема първи. Йоп. Добре, сега ще купя още вълна. Заповядай вълнейшн. Сърмички. Сърмички. Че да си купя брони. Ай, червен скамазак. Ой, къде? Бутам го с ръки, тук бъгне. Избута ли го? Колят ма майко без, не бутам го. Плескат ма. Добре, той го... Пътут към диамантите, ама няма да стане момко. Сега взимам една мечня, да затрупам само още малко леглото и идвам. Ой, тук взех яко диаманти. С червен скамаз си мисля, че ще дойда при капапас, но ще направи нещо друго. Ще имаме преплесквейшн. Върпе диаманта, връщам се за апгрейд на шерпнеснята. Шерпнеснята е тежчик. Ооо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 о
Добре, да, за купа Steam апгрейд през форума. Тук при мен. О, имаме шарпнес вече. Тежка шарпня. Йоп. Айде слез тук долу, момко. Виж го, виж го. А той иска към легото да ходи, с някакъв глико кафе. Добре, е тук мога да го плеча. Ява, ява мама. Бай ти акробата, човек. Ой. Ех, е, кой е това TNT, бе, бъд? О! Ууу, то не искам аз. Гледал какви, тук манежа. Къде го изплесках, видя ли, човек? Да, тежък хакирист обаче, виж какво TNT сложиш тук. Да, бе. Някакъв трия на нинджа тук. Джихадист пълен. Нека само Аллаху снакбар и... Що?
Добре. Локовица. Мисля, че отново посигурихме. Посигурихме леглото. Е такъв, тая чест няма малко, има злато така. Може да го използваш. То аз пак имам е вълновица и отивам да го преплескам, защото така снил не, аз се разберем. А как ме бутна мръсникът му? Аз мислих, мръсник, че отгоре. Мръсникът му. А, другия, другия, ай, чупи, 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 чупи. Бой, бой. Преплесни го, давай, ти си. Аз леко така се пукнах. О, точно преди чупи леглото. О, човек. Последния блок, разбираш. Сигурно в момента е надрискал от яд. Да, да, да. В такъв случай аз имам още дръве. Бързо ще те скамази, идвате и. Става лошо. Какво искате вие сега? Мисля, че трябва тежко да им... зададем мечнята. Сега ще ги инвазирам аз тук. Давай. Пак се катери, мръсник. Внимай, че се катери. Обаче... аз ти имам пък към тяхната база, нали ще го задържиш? Да, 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 намери го къде. А, какъв е хакерист? Помощ? Не става? Човек, имаме малък проблем. Не успя да го изплескам. Той е малко леко хакерист. Ей. Чекай, чекай, сега ще го... Ай! Че аз съм далеч. Не къде не си, мизерникс? Добре. Успя да се справя с проблема. Трябва бързо да им щупим легло. Това е единственият начин да се отървем от тя хакващи скамази. Ей, сложи се дръве обаче, за съжаление тук. Да взема едно браде. Едно браде тежко. Щях да му щупа леглото, му сложи дръве и не можах да го искат. Това си скъпата брадва, човек. Тя е 12 злато. Holy shit. Няма паре. Нема кинти, нема кинти. Добре, взех малко ендстоуновица. Добре, аз ще се насоча към... центъра да пробвам за малко емералди да видя, дали ще мога да ли донеса някакви брони. Опитва един скамаз, ти ще се справиш ли или да стоя тук при теб? Да, да, ще се опитам да се справя с него. С долунякис, камазнякис. Долунякис, камазнякис. А, зеленица почти рипна ли? Това е супер. От камизирникс! Добре, браво. Успя да го преплесна. Опитва и другия скамаз. О, ле. Къде? И другия скамаз, е го отгоре с айрон меча. Топ. А, човек! Бързо за мене! Човек, накъсна преди да щупи леглото. Трябва ни такова. Блокчета. Радни блокчета. Да, трябва ни обсидиан, че. Това и злато струваш. 4 емералда струва. Това между другото е добра инвестиция. Ако се оберем 8 емералда. Ние сме преди мач... безсмъртни. Ах, имат такъв трап си бяха сложили мръсниците. Да. Падай, като гнида, долен нещастник. Не дей със смя, не дей със смя. Не дей със смя като гнида. Така, аз все пак ще се опитам да се насоча вече към центъра, да мога да взема някакви емералди за нас. Добре, може ли да ми вземеш още малко блокчета, аз тук трупам като ненормален? Да, да, аз ще дам. Къде да ти дам? Ето тук направо ти хвърлям един стак. Чакай, скамаза е тук долу. Виждам. Падай нещастникс! Ой, то гърми. Ай, то гърми. Другия умря ли всъщност? Да. Да, бутахме ги. Супер, подървихме ги горе, тежко. Добре, човек, само и не изсещи ли ще се бим така. Да, бе, не мога стигна до центъра от тях, толкова са такива... наглейшени. Идват само при нас, разгледаш. Да. Метнах ти там два блока, два стака, видя ли ги? И сега ще ги... да, видя ги къде са. Добре. Добре, бе, аре, спрете се, бе, долняки си. Пак ли идват? След малко, да. Таман ги видях. Инвазират от това нещастник. Аз почти снимах на центъра, ще взема емралди. Добре. Ще купим обсидени и да ги оставим да се мъчат. Да, тук вече има един пичага с диамантен и гащи с TNT, братче. Човек, салат. Не. Еми жалко, защото ти е само при нас и да врача, нямаме време. Мръднем. Този диамант е тега. Умирай! Умирай! Айде, паде. Добре, идва друг скамаз. Идвам. Тук съм вече съм базата. Той ме върнаха в базата. Къде? Хвърляй му малко с меч с кирка, с който намериш. Ай са, чай ще ме бутна. Пиш, че е на 0. What? Нямай, че отгоре, да, не мога стига, няма блокове. А, човек. What? Къс става така? Добре, препресна го. Бро. Трябват ни блокчета все още. Знаеш какво? Да.
Ще пробвам аз да стигна към центъра. Той също с къде се намира? Аха. Само ясно. Направо, има такова, аз съм направил път. Ма там има пичва с диамантри неща, да знаеш. Падай! А, хакерист, мъч. Добре, иди да ги изпътна. Човек пътнак и не, май другия падна. Его е другия тука. О, убива обаче. Убили те? Аз бях на две сърца, да. Мхм, видял къде. Добре, успя да го преплесна. Моля ти се, купи още блокчета и затрупвай. Направи го като нещо като квадрат. Добре, и помпвам. Качвам се и го правя. Тежка квадратня. Добре, тия пичове, осъзнавате ли, че само с нас... Идва единия, идва единия. Къде? Падайте, бе! Човек, прецаки се много зле. Точно на нашото... Тук единия, ама я спаднах. И ти ли падна? И сега ще го оправим. Mm-hmm. Човек, какво статка само си не се ще събием? Цяла игра. Тежки боеве с червения тим. Левски се сега, дами и господа. Да. Вечното дерби. Да. Те не се дават мръсниците. Между другото, като казах дерби, кефи ли така, всеки втори футболен коментатор казва дерби, когато отборите са от различни градове? Да. Български мъч. Яп, о, един се преби сам като куче. Добре, да купих още блокериньота и дам тук да надграждам нашата щойновица. 5 диаманта носа. Супер. Така да, надявам се да донеса. Защото точно си стори тоя. У, идва към мене. Не виждам къде са червените между другото. Един го пръснах. Ой. Единият те гони. Идвам на помощ, идвам на помощ. Той се отказа, май. Той падна. А, той се преби като куча от злоба. Добре, човек, давай, ако искаш се прибере към базата. Да, прибирам всъщност, се да върна диамант. При това. Добре. Добре, аз почнах да чупя тук мощите им. Нещастното им мощ. Да ги ограничим. Купих ни протекшн. Ха-ха-ха, този как падна за препист. От злоба, от злоба. Пак ли? Много ме изкефи, да. Добре, аз си им преча тук стабилно. О, купих ни протекшн 2. Найс. Супер. Супер. Да взема ли долу да ги ръшим, да ги изчистим накрая? Кои? Червените? Да. Давай. Идвам. Рискуваме. Сега не мога цяла игра да се занимаваме с тия. То никой без това не идва към нас, май. Само да не ни бутнат, внимай. Живееш ли? Не, умрех. Давай, троши им леглото. То хакерист тежък. От червените? Да, или не ли? Хакерист е. Според мен хакерист тежък при това. Чай са. Е са. Аз съм със седа на мечта, ти ме бута. Да. Не, то просто самия начин по който те бие е определяш дали е хакерист. На едно сърце. Къде? What? Е, тук. Давай, задай му шамара. Шамареск. Айде, довиждане, време е за сън, майка. О, някой ме пръснал червените легла. Штойн. Видя ли? Да, видях. Значи червените са no more, аз стоям към центъра. Добре, аз стоям да ги доизчистя в такъв случай. Супер. Време на тежка бомба. Да взема... То всъщност остана само един. Айде. Ела тука, прибатко. Цяла игра на наказваш, сега си поеми това меч. Така, задай му. Зададох му. Добре. Тежка секира. Тук взех един емраут. Оу, не, някакъв печага фул даймонд. Ай, гони с диамантения меч даже. Дейдвон? Не идвай по-добре. Не. Не идвай, че колят ме майко без ме. Не знам. Колят ме без ме. Да, видя го, ще му направя да изненада. Тия са фул даймонд, човек, с мечове и всичко. А, той е хакерист също. Падай ме, нещастник. Мале, той човек, той е тежък хакерист. Да. Хакерейшън ли имаме? Хакерейшън. Трябва ми 3 злата. Добре, в такъв случай аз се качвам тук горе и ще пазя нашата щойновица. Добре. Аре бе, тукупа не се спомва злота. Мале, как ще я да падна? Като куче, от злоба. Нивай. А тия диамантените не знам какво ще ги правя. Аз тук в честа ще оставя единия емраут, до който се докопах. Добре.
И малко айран за защита, ако не се наложи. Ай, той идва. Сивия отбор. Сивия отбор са хекеристи, между другото. Така ли? Да, да, сивия отбор са... Купих си метална броня поне. Мисля, че се насочват към нас, но не съм сигурен. Я. О, човек, тежко гърми някой. А, виждам ги къде сте, са при до червените. Аз ще опитам да скамазва още малко емралди. Падна, супер. Спя да го заборя, нещастник са. Браво, бе. Нещастник са. Нещастник са му. Добре, тук ще изкамаза ли емралда или не? И успя да си бутна едно диаманче фендър честовицата. Изкамазах още един емралд. Супер. Гонат ме майко, бесът ма. Помощ? Как ме изфърли. Добре, имат нокбек на мечовете ли? Кво е това? Да, може, може. Или нокбековица, или просто много преплескване. Човек, какво става тук? What? Ма идват някакви диамантени пичове. Виждаш ли? Виждам ги. Чай, аз съм само с дървения меч, му се хвърля да пробвам да го бутна. Аляху! Дай! О, преплеснах го, да, преплеснах го. Избута го целя. То защо целя? Е диамантен между другото. Това не е ли супер дупер мега опи? А не, те просто са такова. Циан отбор. Той стои тук на средата нашия човек и си събира цяла играния, докато се занимава с тия скамази. Да бе, човек, то това е контрапродуктивно. Да, ама то червенци виновни, ние нямахме намерение толкова време с правим с тях. И те загубиха, да. И ние сме на път да загубим. Но... Да, ама се държим, защото сме с камази. Естествено. О, набарах 4 емралда. И двата, които имаме в честа, 6 nice. Тъмъза nice, nice, диамантени nice, бруни. Nice. Вземи диамантени бруни, аз... Фатили си, да. Чай, че ми скара кола. Ние сме сините с камази. Аз тук идвам да дебна за още емралди. Добре, то кои са останали всъщност? Останаха белите, сивите, сивите са хакеристи като цяло, белите, белите, сивите, белите и тея циан. Тоест още е 3 отбора. Супер. Така, купувам си диамантени брони. Те са плескат. Супер, това е добре. Да се плескат, да треперят. Добре. Айде, nice. Диаманта на броня съм. Изплескваешън. О, човек, той е тежък хакерист тук между другото. Трябва да мислим нещо за него. Има и диамантени брони, което е по-лошо. Ой, ой, ой. Но ако задържим на самия остров, мисля, че няма да има проблеми с него. Ой, има един в нашата база, нямай. Какъв е? Ми, пръсна го, не знам какъв. Няма време да гледам какъв. Добре, имаш някакви блокове в себе си? Не, обаче има доста желязо стайк в чест. Добре. Бързо ти имам да скамазя малко емралди за тебе. Аз през това време ще скамазя малко штонговицето тук. Някакъв печаги тичка ме мрадите, такъв супер надъхам, виждаме и си прави обратен. Оп, колко е мрадите имаш ти каза? Имам само един диамант. Емралдейшн нямам. Not so good. О, тук е някакви... Мале, зелените, ако ме видят, че ме пръснат. Видяме, изнасям се. Имам 4 мрада, майка. Давай, прибирай се в къщи. Стискай палци да успея да се прибира, защото... 5. Леле, ако успея да си взема 6-ти емрауд, чу. Взех ти 6-ти емрауд. Давай. Не, бият ме, майко без. Давай, прибирай се. Ох, ой. Дай, то спадна от зола. Браво. Бързо ти ни гърмат, бързо ти ти майко. Оооо. Давай, кеширай, то спадна. То се приби, то. Кеширай диамантенионетът. Чакай, това са емрауди за тебе, за да си вземеш диамантени брони. Давай. Ева, къде си? Тук съм. Ето ти. Гамата ни броня имаш. Бързо, че. Така положението е скамас. Добре, зейки. Скапапас. Имаш гамата ни броня имаш. Да. Е сега само да си взема и една мечовица тежка. А така, яс. Моля малко да застроиш. Да, това мисля да правя. Да изкамаз още неща от центъра. Аз съм добър тук изкамаз, виж такви... Ти човек измъкна тук всички емералди и всичко. Тежки схема джийски работи правят. Да. Сега нещо и не ме е това. Се погледнахме и решихме да не се бием. Добре, позакрепихме положение от сякаш. Добре. Не сякаш го позакрепихме. Добре. Супер. Отлично. В такъв случай. Аз мисля да отида по-към средата. О, между другото имам 2 железни меча. 2 железни меча? Да. Ой.
Е, как ме бутна с 5 емералда, бе? Ау! Някакъв се телепортира тук. Жив ли си? Да, но легото... Ой, легото ми е... Легото е живо! Айде! А как го бутна с ръка, бе, братле? Отиде. Как го бутна с ръка? Телепортираха се по някакъв начин. Чух нещо... Штуинг! Нещо... Жлуп! И се телепортираха при нас. Жлуп! Жлуп! Между другото, точно така беше звука. Жлуп! Ей, оставих си меча в това. Обаче са жлупа истински, нямаме животи повече. Да. Трябва много внимателно да играем. Чай се взема от към мечовица. И аз мисля да се взема златни ябълки в интерес на истината. Я да видим къде бяхте на Potions. Не, на Utility. Ючу-лючу. О, идеално, аз взе две златни ябълки. Перфектни сме в този аспект. В този аспект. Я да видим какво друго може да вземем всъщност. Лъковиците, но не. Няма пара. Добре. Ми освен да пробваме да вземем някакви емералди заедно. TNT-та може да вземем в интерес на истината. Добре. Колко струват? Аз стигам тук до съседния скамазен остров. Да видя какво има там. По 5 злато са TNT-та. Добре. Аз ти продавам отивам да вземем диаманти и се апгрейднем още малко. Дали? Имаме Sharpness и Protection 2. Мисля, че това е диамант... макса. Така ли? Да. Сега ще проверя. Ой, добре. Вече съм подготвен тежко, взимам TNT-та. О, между другото, може да вземем Ender Pearl. Жлюп? Да, да правим жлюп. На червени генераторите дали работи? Да, работят им генераторите. Добре, виж, варианта ни е да чупим ето тези сивите. Да, то всъщност точно сивите трябва да чупим. Взимам една Ender Pearl. Добре. Ей, нямаме емералди, аз съм тъп. Добре, ще вземем TNT просто и трябва да се сникнем някакси. Не са. Че са, имам 4 диаманта, един какво мога да вдигнем. О, може! Може още да се дигнем и Protection-а, а не. Може да се дигнем само Protection 3, но ни трябват... Трябва ми още 4 диаманта. Добре. Ще си купа... О, купвам си метален меч. Купиш Fireball. Ще имаш тоинговица. What? Ще ми дадат... А, добре. Добре, още един диамант. Взимаме тежко TNT, отиваме да им издробим леглото и ще ги пръснем. Колко диаманта имаш? Имам само един диамант. Оп, един към нашата база идва. Идва ли? Ела при мен, да. Ако искаш. Къде си? Чек. На червените. Аз съм... Той е точно страдата между червените и тия. И сега ще го изненадам. Добре, влез му отзад. Чай ще взема аз на работа, ще му влезна. Добре. Чакай, падаш. Бутна ме! Не, разцепи го, трябва да го разцепиш. Падай, бе! Не! Оплесна ли? Човек, защо бе? Защо? Много тек, unlucky. Добре, все пак се задържахме, ние бяхме втория отбор, който се запази леглото. Да. Така че да. Много добре. Сравнително добра игра. Почти се върнахме в играта с тия мрадия, ама няма как. Йоп. Благодаря, че гледахте този клип, аз бях Файс и Никича. Не забравяйте да ни харесате клипчето, да се абонирате за моя и за неговия канал. Линк в описанието. Ахой, табелки. Аз съм Гостик 47.